Така, сега ще видим една мис България, 2006, ако не се лъжа. Извинявай, ако бъркам годината. Модел. Искам да ви кажа, че това е майка на 4-месечно бебе. Това е просто отвратително. Даже на 3-месечно. Вижте как изглежда. Аплодисменти. Да, бе, Славена Вътова. Здравейте. И аз много благодаря за поканата и благодаря на Анастас за тази шапка, която той ми даде преди малко, понеже аз се срамувам и се притеснявам. И това е шапка на видимка, с която вие сега не ме виждате. Ако аз се излагам, аз не съм тук, някой друг се излага. Приказката, която ми изпратиха, е много готина, защото се отнася повече за майките, отколкото за децата и по-скоро за онези моменти, в които някак си се чудим на къде да избягаме, как да се спасим от готвенето, пазаруването, работата, смяната на памперсите и всичко останало. Аз се замислих, кой ми е чел приказки на мен, когато бях малка и как са се спасявали хората от мен, докато бях, може би, по-малка и малко по-палва от сега. И се сетих, че майка ми ме оставяше на баба ми. Баба ми обаче обичаше да гледа футбол и така и не ме четеше приказки. Така че аз си стоях самичка и гледах футбол с баба общо взето. А сега ще ви прочета как се е справила тази героиня тук с тежките дни. Приказката се казва «Приключения в космоса» от Хара Нурин. Беше от уния дни, дето ти идва да се гръмнеш или най-малкото да изкрещиш «Спрете земята, искам да сляза». Слава Богу, годината е 2172, а светлинните години вече не са проблем, който не може да бъде преодолян. А, зарязах всичко, станах от бюрото по средата на работния ден и просто запалих колата. Това беше единственото, дето измислих в този момент и беше към планетата Еридон. Ей, тъй! На космически шопинг и трепане на бесове. Шофирах около 2 часа и не срещнах кьоръв междузвезден полицай, което беше добре предвид малко надвишената ми по галактическите закони скорост. По пътя звъннах на един приятел и се разбрахме да мина да го видя. Той винаги е в състояние да ми оправи настроението. Така се бях замислила, че за малко да изпусна отклонението, но добре, че гласът от GPS-а ме предупреди о време. Спрях за малко в долната източна част на планетата Мелмак да видя Гордън Шамуей и да изпия с него един портокал в пъпеш. А ако не сте го пробвали, пробвайте го. Заслужава си. Мелмак е чудесно местенце и Ауф, както му викахме на Гордън, докато беше още на земята, е голям късметлия. Зеленото небе, синята трева или лавото слънце са просто ослепителни и допълват пейзажа, а мелмакските хлебарки наистина имат сини очи. Ауф се появи весело от къмъгъла на главната мелмакска улица. Стори ми се малко постарял, но с неостаряващ глас и топо прегръдка. Хара! Идваш да провериш безотговорния извънземен, а? Носиш ли ми някоя земна котка? Ауф, приятелю, все котки са ти в главата. Няма ли да вземеш първо да попиташ за Кейт, Уили, Лин и Брайан? Или поне за Тревор Ачмонек? Тя ги чух вчера, какво да те питам? Добре де, кажи ми как е Ачмонек. Бях забравил това име, Ачмонек. Продължава да ми звучи като правописна грешка. Ха-ха. Няма го вече, Алф. Гуш на прасковите, отвърнах аз възможно най-тъжния си глас. Тук Алф почти се върза, но после изстреля. А, това си е моя реплика, Хара. Но няма проблеми, можеш да използваш. Добре де, и той ти праща поздрави. Ачмонек ти праща поздрави, но още помни, че си го наричал смахнатия съсед. Еми, малко ми беше писнало да звъни по всяко време. Като хемороид, който върти телефони. Ха-ха, майтап бе, Хара. Кажи ми, ти как си? Какво те води насам? Нерви, досадно ежедневие, неприятности. Знаеш ли, Хара, с теб си приличаме. Само неприятности създаваме, въздъхна Алф. Ох, време ли е да разтърся живота за Ревер Алф, отвърнах аз, гледайки го изпитателно. Знаеш ли какво става, когато го разтърсиш? Пада пърхот. Това става. По-добре на шопинг. Точно това мисля да направя. Нали ти казах, че съм се запътила към Еридон? Да бе, верно. Много съм взел да забравям напоследък. Трябва да си вържа конец на пръста. Я, аз съм си вързал и за него даже съм забравил. Няма ли някоя детска колекция на Еридон? Че аз в други дрехи не влизам, но пък децата много ме обичат. Ще измислим нещо. Ако искаш, скачай в колата. Тръгнали те и пътували. След 5 минути Алф казал: колата мърка като котенце, което ме подсеща, че съм гладен. Ауф, изчакай да пристигнем. Само още 250 000 светлинни години и сме там.